какво ще правиш? Съберем се, помолим заедно. И оттам техник ще ни каже вече какво работа. Ще ни каже вече как ще процедираме. Да, как ще процедираме. Къде ще ходим? Той е човекът всъщност, който ще дава къде ще ходим, какво ще правим. Той знае нуждите на Бога. Той знае при кого да отидем, кого да не ходим. Ще ходим по домовете, ще даваме хора. Сокерес. Брат, Сокерес, брат. Си мисали е пешос. Tu sabes que eu não sou a натоварване на през очите. Ежедневно. И слагаш защо? И кой да се ловиш? Самото тяло, самата глава. И обяснявам ти, варя пошляне година, да е тук на гордо. Има ли икер, където да дъбица? Само икер си ми сърпи. Само икер. А то това вече е най-добре. Говориш, аз не съм говорил. Не, всяка две поискаха. Аз се казах, че трябва да се вършим тук. Да. Но не е проблем, не сега ще Си мисали, аз не видя какво ще прави, Моите мартонки, ари даш на брат Стоян. Разкарваните, такива сработи, то ще има време и сигурно и зато и утре. Брат Данчо, главната навигация. Благодаря. Благодаря, брат Иване. Значи благодарение на него. Пастор Иван Иванов от България. Царски яйца Козарево. Със своят неразделим лаптоп и чантичката. Жената, толкова жената ни мъкни, отколкото чантата. не вярно. И брат Гошо от град Роза Ямболско. Големия хакер на телефони, галаксията, малаксията, тук айфита, търси майфита. Благодарим и слава на Бога за дякона, който винаги се грижи за нас и винаги да подсеща за храната най-вече. Така е, брат. Дошъл часа за хранене. Ако сме всеки ден с него, сигурно ще го минем в коремчет. Така, мин, нека да бъде. Сега очакваме някой друг от братята да наподсеща също така за често молени. Да. Това ще е брат Данчо. Той отговаря за храната. Благодаря. За изобилието, за храната, Амин. за въздуха, за всичко. Амин. Хайде да види и тебе малко обектива на камерата. И кучето се опита да яде нашите обядчи. Това са останките, от които нашия дякон са нахрани днес. Ето, сега ще ви покажем и нашия дякон, нали? Така да покажем прекрасната му фигура от битулската храна. Да, благодаря. Това е от уважение, брат. Това е, ето вижте за какво говорим и за какво става въпрос. Отвори си горнището, ако обичаш. Това означава, че готвят прекрасно тук в Битула. Да, много е ясно. Коремчето от уважение. Просто тук преди един час похапна една голяма пилешка пържолка, една свинска пържолка, едно татарско кюфте и едно татарско кебабчи.
Това беше Придружен. порцията на всеки един. Братя и сестри, не го Придружен слушайте. с някакво Обаче пориба. остана още много, има за всеки. Снимай да видят, че има за всеки. Така. Това е ако за всеки случай пак се сети за храна. Нашия Това не дядо. моите братя. Аз се грижа за моите братя. Никога няма да го оставя гладни. Да, слава на Бога, благодарим. Аз се грижа, хю. Да, той също е един от братята. Притеснявам се за тях. Той Да, също- има и за вечеря. Той също може да участва в братската трапеза. Да, защото Господ каза, ако имаш две за на ближния си, имам и плъчките там. Даде ми една на него. И кал деле с хайто палека, чу ти дики. Да, брат, Нищо да иде куче. не е Я му дай от кебапите да видим. Ти му даваш сухия хляб, бе. Я му дай едно кебапче на кученцето, бе. Да му хвърли му там. Ари по-черпи го, бе, не дей така. Дай му то не е пържол, където водена. Ето виж сега. Не, това не е свикнало. Брат, това е когато дойдеш в Румъния. Никой не може да ядеш само хляб. Значи там има пържолка като Румъния, нас. дякони. В Македония. Ето сега, брат Стоян, ще почерпи, Дай от останките, които ядах ми дай. ще почерпи Това ето може да е едно някакво от прочето кучета. за Румъния. Ето вижте. Какво да му фърля? Какво да му фърля? Ами, Идей, чакай, той ще го ям аз. Кучето идей. добре, ще го оставим на найка публика. Дай му той. Да му дам ли ти? Да, дай ето, му. ето това. С сос от майонеза, Най-хубавата. овкусено кюфтенци. Елапа. Ето вижте за какво говорим. Това е кучето стигнало само на пържоли. Романтично е. Колко са хитри македонци. Обаче, Много сладко. Виж колко са ето и пастора, който направо се пригъва от смях вече. Покажи се, бе, пасторе, не дей така. Покажи се пред хората. Боже Господи. Брат Данчо отиде до туалетната. Малко повече прекалихме съседите. Ето, брати сте, те сами си признаха, че прекалиха с ядим. Тия татарсники, те такива пържоли, тия ребра. Брат Иван, ние не си от сутринта изядахме. не е престанал да каже да иде. Ние не си изядахме порциите, от разлика на бат Иван, тук е дракона. Стоянчо назамерва тук вече с шишенцата с водити. Чак и хората около нас ги заразяваме с смеха си и започват да ни се смеят на... Божи смях. На глупостта. Просто прекрасна градина. Къде да Страхотен седнем? център. Много отпускаща